Трябва ли да се изразходват 12 000 евро годишно разходи за поддръжка и смазване на метални сачмени лагери? Това е казусът пред компанията Hartmann и текстилния продукт, който произвежда. Микротекстилни влакна, прах и частици се смесват с мазочния материал и довеждат до непланиран престой и блокиране на оборудването. Решихме проблема с нашите изцяло полимерни лагери RJM от серията Dryland Air, работещи без нужда от прес и смазване. Успяхме да предложим 4 предимства на компанията Hartmann. Първо, разходите за поддръжка и непланирани престои са елиминирани. Второ, няма нужда от смазване на оборудването и опасност от замърсяване. Трето, по-висока ефективност на оборудването, защото машините работят непрекъснато. И четвърто, няма замърсяване на околната среда. Ако искате да знаете как да спестите разходи от смазочни материали, кликнете върху връзката за повече информация.